И така, твой ден продължава, уважаеми зрители. Илина Мутафчиева, депутат от групата на Продължаваме промяната Демократична България на пряката ни линия. Здравейте, госпожо Мутафчиева. Здравейте, добър ден на вас и на вашите зрители. Първо ще ви помоля за един коментар. Той е чисто политически по отношение на изявлението на Борисов преди малко в кулоарите на парламента. Той каза, че буквално не е предлагал Калин Стоянов за министър на вътрешните работи, така както обяви Кирил Петков в ефира на Нова вчера сутринта. Предложил е да се избират от наличните, но нито го е убеждавал, нито е говорил с него. Съгласил се на практика с предложението. Вашия коментар какъв е? Чий е този министър в крайна сметка? Ваш или на ГЕРБ? Или на ДПС? Мисля, че вчера стана ясно от това, което господин Кира Петков каза, че този министър е номинация на ГЕРБ. Дали е предложен формално от господин Борисов или от госпожа Габриел, това не мисля, че има значение. Има значение, че е обаче този министър. Защото говорите вие политиците за политическа отговорност. За да се носи политическа отговорност, е хубаво да е ясно кой министър чий е. Затова е важен този въпрос. А сега чуваме от Борисов, че не е негов министър, едва ли не, а и че на всичкото отгоре наши заместник министри има. Техни министри с наши заместник министри бяха думите на Борисов, което също за първи път някак го чуваме артикулирано, че зам министрите са на ГЕРБ. Аз мисля, че е време да започнем да си говорим правилно. И да, този министър е номинация. Той няма политическа привързаност към партия ГЕРБ към момента на неговото назначаване, но към момента няма как аз да знам чий е този министър и дали той не е част от редицата на ГЕРБ. Тоест, щом господин Борисов го отрича, може би не е формално част. Тоест, в кабинета Денков има министри на ГЕРБ. Има министри, предложени от госпожа Мария Габриел. По този начин можем ли да наречем тези министри и министри на ГЕРБ? Би следвало да се нарече така, да. Има ли министри на Движението за права и свободи в кабинета Денков? Аз не знам да има такива министри. Добре, госпожо Мутафчиева. Сега, днес се провежда комисията по младежта и спорта. Провежда се заседание в тази комисия. Очаква се Борислав Михайлов да дойде в тази комисия, да даде отговори на въпроси на депутатите. Какви са вашите очаквания? Изобщо смятате ли, че ще видите Боби Михайлов по време на заседанието? Вие сте член на тази комисия, затова ви задавам въпрос. Призовавам го точно като член на тази комисия да дойде, за да може да зададе въпросите и да получим отговорите, които са необходими. Това, което е важно да изясним, е защо се случи до това, което се случи. Защо президента на Българска футболна федерация всъщност се реши, че може да забрани на феновете да гледат мачовете на националния отбор, защото националния отбор не е на никого. И аз не мисля, че може той като президент всъщност да вземе това еднолично решение. Бихме искали да изясним тези факти. А по отношение на другата пък тема, тя е свързана с анкетната комисия, точно по повод безредиците в четвъртък миналата седмица. Вече има политически заявки, че депутатите не трябва да са разследващи органи. В контекста на това, което вие казвате, трябва да знаете и вие и нашите зрители, че всъщност орган на БФС, Български футболен съюз, изключва политическа намеса. Да, ние не искаме да имаме политическа намеса. Временната комисия, която предлагат от нашата парламентарна група, тя иска да разследва полицейското насилие. Смятам, че кадрите, които всички видяхме, всъщност потвърждават, че полицейско насилие е имало. Затова и академик Денков подписа поставката на замминистъра на вътрешните работи. И аз смятам, че няма как да толерираме това нещо, което се случи по улицата на София. Защитава ли академик Денков с своите действия своеобразно Калин Стоянов според вас? Аз не бих казала, че академик Денков по какъвто и да е начин взима страна.
Всички виждате, че той е един диалогичен човек, който наистина се опитва да намери истината, но ние категорично, и академик Денков, и ние като парламентарна група, сме против полицейското насилие. Въпросът е, защото групата ви в парламента, начало с Кирил Петков, Атанас Атанасов, Христо Иванов обяви, че иска незабавно оставката на вътрешният министър Калин Стоянов. Отговора на Денков беше, че няма да иска тази оставка към момента. Ще изчака Мария Габриел да се прибере от чужбина, да обсъдят с нея и тогава ще подаде оставка. Дойде и друг момент, в който самия Денков каза, аз ще подам оставка, ако Калин Стоянов не се разграничи от полицейското насилие. Стоянов го направи, доколко изцяло или не, е също дискусия, но разграничи се от това полицейско насилие. Т.е. Денков няма да подаде оставка, но не иска оставката на Калин Стоянов, както политическото ръководство на формацията ППДБ заяви. Премиерът има правото да вземе една такава по-умерена позиция и разбира се, това е министър, с който той работи като част от кабинета. Ние като парламентарна група обаче имаме правото да не сме съгласни с това, което се случва. И това е идеята на парламентарната демокрация. Тоест продължавате да настоявате за оставката на Калин Стоянов, така да разбирам позицията ви, кратко. Нямаме промяна в позицията. Защо според вас излязоха тези спекулации за това, че Калин Стоянов бил министър на ДПС? Как си обяснявате това? Заради изявлението на господин Певски. Не са стигнали още. Заради изявление. Еми има ги, аз ви казвам, ето стигат сега до вас. И се чудя защо излязоха тези спекулации. Защото господин Певски своеобразно го защити и каза, че не е необходимо да подава оставка. Или заради нещо друго? Със сигурност това, че Певски беше доста бърз в защитата на Калин Стоянов като министър на вътрешните работи, побуди съмнение, то побуди съмнение всеки един човек. Защо беше тази защита и защо се опитахме да разфокусираме разговора с оставката на министъра на младежта и спорта, когато той няма абсолютно нищо, никакво касателство към организирането на ОПАЧ и неговата охрана. Днес на финал сме на нашия разговор и днес пак споменавам Певски, защото той говори пред журналистите. Говорихме и за изявлението на Борисов. Сега да се спра на изявлението на Певски, който каза, че най-хубавото тепърва предстои и че нещата изобщо не са били успокоили вътре в формацията и в мнозинството. Мнозинството, където е и ДПС в пленарната зала. И че тепърва ще има много теми, по които ще се сблъсквате и то не особено леко. Как коментирате думите му? Хубавото тепърва предстои. Разбира се, че има теми, по които се сблъскваме и това е наше ежедневие. Именно там е важната част от това правителство. Правителство, в което ДПС не участват. Само искам да уточня и да припомня, че ДПС участва в конституционното мнозинство, но те не участват в правителството. Докато има смисъл и се осъществяват реформи, то са това правителство да бъде факт. В момент, в който това не може да се случи, нещата отиват в друга посока. Замислих се над думите ви и категоричността, която използвахте за това, че ДПС не участва в правителството. Да, ДПС, видимо, няма представени публично да има свои министри. Обаче, какво прави ДПС по време на срещи с енергетици, с властта, която управлява в момента, това сте вие? Какво прави ДПС, когато се говори за дерогация? Какво прави ДПС на срещи и разговори, когато се говори за бюджет? Явно не е само конституционната реформа. И в този смисъл ДПС не е ли част от мнозинството, което крепи това правителство из глобка? Този въпрос бих препоръчала да го отправим към колегите от ГЕРБ, които всъщност често са тези, които канят ДПС да се пъснат в нашите разговори. И може би те ще отговорят на въпроса, защо ДПС е нужният партньор за да бъдат направени на тези разговори. Тоест ГЕРБ ги канят, вие не ги искате, обаче ГЕРБ ги канят и си провеждате разговорите, срещите и решавате ключови въпроси за страната. ГЕРБ със сигурност отправя покана към ДПС.
А на вас ДПС не са ви нужни? Като мнозинство в пленарната зала. Нужни са ни в мнозинство. Добре. Благодаря ви, госпожа Мутафчиева. Ще проследим продължаващите политически разговори и изявления, разбира се, защото темите са много и става много любопитна и така заплетена ситуацията, особено по отношение на правителството, министрите в това правителство. Ще бъде интересно да видим какъв ще бъде развоя.